Пичове, палиме бензиновата коса сега. На батко Гошко. Значи тук той е ключ да е на пуск. До сега беше на стоп. Слагаме. Това е основното. Тук урутката има специална джаджа, с която напомпваме малко бензин. Така, другото. Той е ключ, който се води тук смукач или дроселова клапа. Слагаме го също на пуск. До сега беше на изключено положение. Ето така. Напуска. И сега трябва да запали, евентуално. Задействаме. Чакай, пак сега трябва да напомпваме. Кое? Не, остави го, нека лежи на земята. Тук фиксирам бутона за задържане на лоста на гъста. Значи натискам го там, зафиксирам го на постоянно положение, за да може да се пали по-лесно бензиновата коса, да, при палянето, при студен двигател. Това. И не само при студен. Разсад може да купим, ама то не е разсад като говори. Изпасва го овците. Ама какво, пипера ли опасва? А, пипера свърши една от това. Тук трябва нещо на...